Всъщност Лига Европа мачовете не се ли играят сега, бе? Не се играят. Знаете ли какво? Ще го позная с точност. Заклевам се с точност. 4-0, брат. Доста хора си мислят, че Аталанта ще вкарат на Ливърпул на Анфилд. На Анфилд не виждам да вкарат гол. Това матч е 3 или 4-0. Ей, не са спразили, не са спразили. I didn't know their game, man. Добре, може би 3-0, може би 3-0, чат. Може би 3-0. Окей. Това е матча, който трябва да предикнем, човек. Милан Рома. Какъв е предикшън за Милан Рома, брат? Италианските отбори някой път играят с супер много голове. Има някакви такива супер голови мачове, но пък някой път играят толкова дефанзивно, не мога да ги разбереш направо. Да заложиш за голов резултат или нещо средно. Нещо като 2 на 2 ли да сложа, да я знам. Рома играят много добре последно време. Няма да лъжа, Рома играят много добре последно време. Ако Ляо ще играе, Милан го взема този матч. Ако Ляо ще играе. 3-1 за Милан. И Рома ще се опитат на техния терен да го върнат. Окей. Йо, всички виждат победа за Леверкузен ли, бе? Всички казват победа за Леверкузен. Чат, според мен този матч е 3-1 за Уест Хам. 3-1 за Уест Хам. Ебал се. Мисля, че обаче имат шанс за Хикс поне. Не знам, 2-1 може да е. Не знам, виждам го 2-1. Окей. Този матч може би е супер unpredictable, човек. Тук може да се случи всичко, нали? Тънко за Бенфика го виждам, не знам защо. Окей.